На четките е от розово дърво, а самата четка е от конска опашка. Виждаме как тя в момента нанася боята и след това с много такива интересни движения прави формите. Значи това изкуство е било правено и с тия рисунки са били облицовани книгите отвън, за обложка на книги в историята. Вижте по какъв начин. Предимно се оформят, разбира се, растителни орнаменти. Много е зле. Japanski. Kim o? Kızımız. Böyle boya istiyormuş. Виждате ли цветята, които се получиха? Направо магиосичка, нали? Да. Али за него Колко? Тя колко е рисува. Предният път не съм ги водил тук. Къде е отчет? Вижте сега. Хартия, която ще побие боята от водната повърхност и картината ще мине на самата хартия. Не? Какви са бои? Това са минерални натурални бои, специални. Фокус. Много е красиво. Чудесно. Браво!